Галчев хвърля към Стефанов, който не успя да се пребори във въздуха. Кордоба сваля към Дарван. Топката трябва да бъде изкарана на фланга, където Уелтън я очаква. Фадига. Може да стреля. Фадига! Изключително! Загадката Сими Фадига, който бе посрещнат с много съмнения от феновете на сините, очевидно започва да разкрива своя потенциал. Скорост на изстрела на Фадига, с която вероятно се придвижват влаковете стрела в Германия. А това бе нещо, за което Кевин Трап остана неподготвен. От ниските нива на френския футбол и отбора на свободните агенти в страната до голмайстор срещу Айнтрахт. Такава историята на Сими Фадига в последните няколко седмици. Е, футбол е магия, уважаеми зрители. Факт, който в момента вероятно самия Сими Фадига все още не осъзнава.